Сега? Да. Там мига. Те се изчакват, още има тук хора, ела. Горе иди, е там. Е там е Зора, е там. Ще прицеряш, не бързай. Ако искаш мини пред мен, ако има Зора, аз ще идвам. След късия завод, можете? Нима камалаци, бе, нищо няма. И те сега зато и се връщат там да ги минават. А те продължават да бъдат, Да, то като го чуваме, скорост той няма ниски. Там до тях дясно, нали те? Си е репли, който. А, Дясно е там. Чисто се вижда, бе, човек. То ще излезе, ти още няма си стигнал до там, ще го видиш спокойно. Он ходи там мести нещо. Фърля камъни, виждаш ли? ай пали. Аз ще свирна, като трябва да се кача. Сега ще се зададе, Бре, Коста, кой зорал тук? много ти минава, това човека за направо. Който е последен, няма. Искаш лайф къса да си вида и тук. Няма. Да може да тръгнеш. Това ще му изварят душата, той без друго някакво. Аз ти няма го бъде. Няма губа. Ей! Не гей. Стана, ела да видиш, сега ти жениш, какво стана? Haydi Koki! Ima Gavri wzięło! Daj!
Трябва ли ви помощ, момчета?